Вече заслужено си изкарахме това. Найс! Много задачки днеска, много работа. Заслужихме си яденето. Как се вика? Армаганите. Армагани. Да има армагани. И да има файда. Файда. Какво става сега? Чипсове, снаксове, работи, сусанки, напитки и други неща. Такова. Чай, ще забравих мисълта. Заслужихме си днеска армаганите. Много назад, напред, много задачи, много работа. Скапах се направо като лясах, дъжвали и стинах. Сега най-по-съчи. Обаче, поне имаме да отпразнуваме. Данги-дунги. Има смисъл вече от работа и задачките, да.